Добро утро, уважаеми зрители на Българската национална телевизия. Честит празник в днешният неделен ден, когато Българската православна църква отбелязва неделята на светите праотци. Ние се подготвяме за посрещане на светлия празник на Рождество Христово. Тази неделя, заедно с следващата неделя преди Рождество Христово, са посветени на възпоменаване на старозаветните праведници и праотци, които с вяра в бъдещото спасение на човешкия род, така както е било обещано от Бога още на прародителите Адам и Ева, са подготвили с надежда идването на Спасителя. Макар в едно време на лутане, на езически заблуди в старозаветната епоха, тези праведници са запазвали вярата в единия истински Бог и обещанията за изпращането на Светител. На Спасителя. Сега чуваме празничния камбанен звън, който възвестява началото на Светата Божествена литургия. Във всеки един неделен ден църквата отслужва това най-важно богослужение за християните, по време на което се извършва Тайнството Света Евхаристия. Литургията ще бъде отслужена под предстоятелството на отец Николай Георгиев, който виждаме в момента, извършва пред Светия престол в Светия алтар началните молитви, които свещеникът произнася преди началния възглас на Светата Божествена литургия. Заедно с дякони. Виждаме предстоятеля благославия съслужащите с него дякони, които ще отслужат заедно Светата Божествена литургия. Сега ще чуем началния възглас, който отправя предстоятелстващия свещеник и след това последованието продължава с великата ектения, която се изпълнява от дяконите, които вече виждаме са заели своите места пред царските икони на Спасителя и Света Богородица, поставени на иконостаса. Заедно с отец Николай в Свети алтар виждаме и отец Петър, който като втори свещеник ще участва в днешното богослужение. Благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Чухме началния възглас, сега следва великата ектения. Господи, помилуй.
и развиши за спасението на душите ни, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За мира на целия свят, за благосъстоянието на светите Божии църкви, единението на всички, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За този свят храм и за тия, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божи, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За светейшия наш отец Неофит, митрополит Софийски, патриарх български, за честното свещенство, за диаконството Христа, за целия църковен клир и всички люди на Господа да се помолим. В Великата Ектения чуваме молитвено прошение на църквата за целия Божий народ. За благочестивия и православен български народ и за христолюбивото наше воинство на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Да им се помогне и да се покори под нозете им всеки враг и противник на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За този град, за всеки град, страна и за тия, които живеят с вяра в тях, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За благоразпорение на въздуха, за изобилие на земните плодове и за мирни времена на Господа да се помоли. Църквата изпросва от Бога всички блага, необходими за човека. Пътуват, боледуват, страдат, за пленените и за тяхното спасение на Господа да се помоли. За болните, боледуващите, страдащите, беда и нужда на Господа да се помоли. А сега ще чуем и специалните молитви по време на епидемията, които църквата отредила. За да чуе от светия си храм нашия глас и изцери смъртната болест, която ни обхванала, и да изсуши потоците беззаконие, които ни смущават, на Господа да се помоли. Църквата се моли за всички в тази епидемия. За да премахне бави от адовите болки на Господа да се помоли. Това са специални молитви по време на Великата Ектения, по време на тази епидемична опасност. Милостивно наравите си времето за покаяние, да не ги посече без времено като неплодна смокиня, но с добросърдече да укрили и да напои с росата на милосърдието, като човеколюбиво очаква плодовете на нашето покаяние и обръщане на Господа да се помоли. Църквата се моли за целия Божий народ, за всички страдащи, болни, нуждаещи се. Защити, спаси, помилуй и запази ни, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Като ни призовава към покаяние, усилване на молитвата, смирение и търпение. С всички свети, пресветата пречиста, преблагословена, славна Божица наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един другиго и целия наш живот на Христа Бога да отдадем. С Тебе, Господи! Защото Твоя е властта и Твое е царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги во веки веков. Господи, помилуй.
Сега чуваме и малката Ектения. Чуваме химн на Единородния и Сина и Слове Божие. Следващата Ектения. Защити, спаси, помилуй, запази ни Боже с Твоята благодат. Като поменем със всички свети, Пресвятата, Пречиста, Преблагословена, Славна Водица, Наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един други го и целият на живот на Христа Бога да поддадем. Защото си млад и човеколюбец Бог, и на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, раздаваме слава, сега и винаги и вовеки веков. Сега в последованието на Светата Божествена литургия следва малкия вход, по време на който от Светия Олтар се изнася на престолното Евангелие. Виждаме този момент. Господи, Боже наш, остави ви на небесех чин. Този малък вход на престолното Евангелие изобразява идването в света на Сина Божий, според учението на църквата, както Боговъплъщението, слизането на Сина Божий заради наш човечество и нашето спасение, идването му в тукашния земен свят, така и излизането на Исус Христос на Неговото учително и обществено служение. И това богослужебно последование се извършва в учителната част на Светата литургия. Застанете прави!
Чуваме сега Възкресният тропар. Сега чуваме тропара за днешния празник, за неделята на светите праотци, които са се оправдали с вяра в идващия Месия. Песнопение се прославя вярата на прародителите, които с надежда, месианска надежда в идването на Спасителя са се удостоили да получат Божието благословение и са предвещавали тайнството на въчовечаването на Сина Божий, който е станал човек чрез раждането му от света Дева Мария. Чухме и това песнопение, което вече ни подготвя за Рождество Христово, в което се разкрива тайната на Боговъплъщението и явяването на Сина Божий като младенец, роден от Пресвета Дева Мария. Чуваме сега три светата песен в изпълнение на църковния хор към Митрополитската катедрала Света Неделя. Един от най-добрите наши църковни хорове, който с изключителен професионализъм и вещина изпълнява
църковните песнопения. Господи, спаси благочестивите на църковнославянски. Този призив е обърнат към всички вярващи, които са се събрали заедно в храма. Свещеникът благославя вярващите с Светия кръст. По време на песнопението Свети Боже, Свети крепки, Свети безсмъртни, помилуй нас. Свещениците също в Светия олтар трикратно произнасят тази молитва и се покланят пред Светия престол. Сега предстои да чуем посланието от апостола. Днешното апостолско послание е от посланието на апостол Павел до Колосияните. Господи Боже на отците ни, важно и прославено да името Ти във веки, защото Ти си праведен във всичко, що направи с нас. Премудрост! Ще се чете из посланието на святия апостол Павел до Колосияни. Да внимаваме! Братя, кога се яви Христос вашият живот, тогава и вие ще се явите с Негова слава. И тъй, омъртвете земните си членове, сиреч пороците, блудство, нечистота, страст, лоша покут и користолюбието, което е идолослужение. Заради тия пороци Божият гняв иде върху синовете на непослушанието, сред които и вие някога се движихте, когато живеехте в тия пороци. А сега и вие отхвърлете от себе си всичко, гняв, ярост, злоба, злоречие, сквернословие от устата си. Не се лъжете един други, след като съблякохте ветхия човек заедно с делата му и се облякохте в новия, който се обновява в познанието по образа на своя Създател, дето няма ни елин, ни юдейн, ни обрязване, ни необрязване, ни варварин, ни скит, ни роб, ни свободник,
а всичко и во всичко е Христос. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Чухме апостолското послание. Сега ще чуем Евангелието, отредено за днешния неделен ден. Дойдете, понеже всичко е готово. И почнаха всички, като сговорени, да се извиняват. Първият му рече: купих си нива и ще трябва да отида да я видя. Моля те, извини ме. Другият рече: купих си 5 рала волове и отивам да ги опитам. Моля те, извини ме. Третият рече: ожених се и затова не мога да дойда. Се върна, слугата обади това на господаря си. Тогава стопанинът на къщата се разсърди и рече на слугата си: излез по-скоро по стъгдите и улиците на града и доведи тук бедните, маломощните, хромите и слепите. И рече слугата: господарю, извършено е както заповяда, и още места има. И рече господарят на слугата: излез по тромища и плетища и колкото намериш, накарай ги да влязат, за да се напълни къщата. Защото, казвам ви, никой от поканените няма да вкуси от вечерята ми, понеже мнозина са звани. Евангелското четиво, а сега и проповедта на отец Николай. Обични в Господа, брати и сестри, често споделям с вас, че свещеното писание съдържа думи за всички хора на всички времена. И за нас включително се отнасят някои от тези поучения. И ето в днешния ден чуваме тази прекрасна история за господарят, който стъкнил богата трапеза и поканил всичките си приятели. Поканил всички. И ето, започват да се оправдават някои от най-важните му гости. Единият от тях казва: купих си нива и не мога да дойда. Другият казва: купих си 5 рала волове, трябва да ги опитам, не мога да дойда. Трети казва: ожених се и не мога да дойда. Отнасят извиненията си. Да се огледаме в тези три групи хора, Спасителят не случайно ги подрежда по този начин. Първо, важните, богатите, тези, които придобиват ниви, имане, тези, които не остават незабелязани, големите хора, големците.
Те са първите покани, но са и първите, които се оправдават и казват: не мога, купих си нещо голямо. Аз съм богат човек, аз съм знатен човек. Аз имам доста задължения, аз съм важен, аз съм големец. Не мога да дойда. Може би ще се разпознаем в тази група хора. Но ако не, следващата група хора, онези, които се трудят, казва: купих си 5 рала волове. Трябва да ги опитам, не мога да дойда. Имаме от сутрин до вечер задължения, обични в Господа, брати и сестри. И много често ги използваме за оправдание, за да не отидем на Господнята трапеза. Трябва да опитаме тези 5 рала волове. Трябва да изпробваме всичките си задължения, трябва да свършим всичките си работи и всичко, с което сме се захванали, да го започнем и да го вършим, така че да не можем да отидем на Господнята трапеза. Може би виждаме себе си тук. Но ако не, групата на онези, които се радват и са щастливи. Ожених се, казва, не мога да дойда. Трябва да празнувам. Може би сме в тази група, които имаме непрекъснато радости и заради тържествата, заради празненствата, заради трапезите, заради удоволствието и радостта в този свят. В този свят. Не можем да отидем на Господнята трапеза. Така или иначе сме в една от тези три групи. Да разпознаем себе си и да променим настроението на сърцето си, за да бързаме към Господнята трапеза, а не към тези земни удоволствия, които ни отделят от нея. Защото Господарят праща слугата си и казва: след като е така, излез по стъгди и кръстопътища и покани всички куци, хроми, сакати, бедни и нещастни, онези, които са отритнати от обществото, онези, които не могат да са големци, онези, които нямат работа, онези, които нямат радост в живота си. Всички тези категории хора, доведи при мен. Връща се слугата и казва: доведох ги, но все още има място на трапезата си. Тогава Господарят праща слугата и казва: излез и доведи всички. И накрая Спасителят завършва с едно интересно поучение. Мнозина са призвани, но малцина са избрани. Когато слушаме това определение, да не си мислим, че става дума за предопределение свише. Не, обични в Господа. Всички сме призвани, но дали ще бъдем избрани, зависи от нашите сърца, от нашите умове и там, на където ще поведем съвестта си. Ако клоним към Господнята трапеза, ще бъдем към онези, които са не само призовани, но и избрани. Така че моята молитва в днешния ден е всички да бъдем избрани на Господнята трапеза, за да царуваме с Бога истинно и вечно. Прося и се моля благословението Господне и милостта му да бъде с вас, домовете ви и чадата ви до века. Амин. Чухме проповедта на отец Николай Георгиев върху днешното евангелско четиво, което ни разкрива тайната на Божието царство чрез притчата за Божия пир в Царството Божие, поканата за Господнята трапеза. Господи Вседържителю Божа на отците ни, молим ти се, чуй ни и ни помилвай. Сега чуваме така наречената сугуба ектения, усилна молитва. С която литургията на оглашените, литургията на Словото, преминава към литургията на верните. И да покори покрузете всеки враг и противник. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за светейшия нас, наш отец Неофит, митрополит Софийски, патриарх български, за нашите братя, свещеници, свещеномонаси, свещенодиакони и монаси, и за цялото наше братство в Христа. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за блажените, незабравими съзидатели на този свят храм,
православните погребани, благочина тук и навсякъде и за всички по-рано починали наши отци и братя. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Съгрешихме и вършихме беззакония, Господи Боже наш, и за това ни постигна Твоя справедлив гняв и смъртна сянка ни обгърна и се приближихме до вратите на ада, но в своята болест умолително викаме с молитва към Тебе, нашия Бог. Пощади, пощади, Той е Твоя народ и не ни погубвай до край, смиренно Ти се молим, чуй ни и ни помилвай. Отново чуваме молитва, внесена в сугубата ектения по време на епидемията от Светия Синод. Повече от всички съгрешихме пред Тебе, вършихме беззакония, Владико, и макар да не сме показали покаяние, приеми нашето приношение като знак на покаяние и прояви милост, като се силен, освободи от смъртната болест и от лютите страдания Твоите раби, които болезнено стенат, молим Ти се, чуй ни и ни помилвай. Господи, помилай, Господи, помилай, Господи, помилай. Още се молим за милост, живот, мир, здраве, спасение, посещение, връщение и освобождаване греховете на Божиите раби. Всички благочестиви православни християни, които живеят и пребивават в тази енория, в този град, настоятелите и братята на този свят храм. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за дарителите и добротворците в този свят и всечестен храм, трудещите се, вещите и присъстващите в него люде, които очакват от Тебе велики и богати милости. Господи, помилай, Господи, помилай, Господи, помилай. Защото си милостив и човеколюбив Бог, и за това прославяме Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога, и во веки веков. Амин. Пак и пак с мир на Господа, Господи, се помоли. Защити, спаси, помилуй и ни съхрани, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Да въздаваме слава на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Сега вече започва тайно-извършителната част от Светата Божествена Литургия, по време на която се извършва Таинството Евхаристия. Като по време на Великия вход, принесените и подготвени по време на Светата Проскомидия хляб и вино по определен начин се пренасят на Светия престол. Защото Ти единствен, Господи Боже, не владееш небесните и земни твари. Ти си носен на Херувимски престол, Ти си Господ на Серафимите и Цар Израиля. Ти единствен си свят и сред светиите бъдеш. Прочете ми един чертоват, който послушно моля. Погледни към мен грешно и недостоен Твой раб и очисти душата и сърцето ми от лукава съвест. И мен, който със силата на Твоя свят, тук съм облече с благодата на свещенството. Удостой да застана пред тая света Твоя трапеза и да извърша свещено действието на света.
иже херовими тайно образующите, иже Боспорящи и Тройци, при светлина песен припевающите, всяко един и житейско е отложим попечение. Чуваме свещеническата молитва, която предстоятелстващия свещеник произнася трикратно с вдигнати към Бога ръце, като се моли за себе си и за целия Божий народ. Животворяща и Тройци, три светови песен припевающе, всяко едно на житейско е отложим по печение. Молитвата, по време на която се изпълнява този химн Иже Херовими. Воскресение, Христово величие, този момент започва тайно действието. По време на което според учението на църквата, земната и небесната църква заедно служат пред Божия престол. И затова в този химн на херовимската песен се казва, че и ние заедно с небесните сили трябва да застанем пред Божия престол и да оставим всички житейски грижи в този момент, в момента на тайнодействието. Тези житейски грижи, за които чухме и в притчата на Спасителя от днешното евангелско четиво. Житейските грижи, които отклоняват поканените на Господнята трапеза, а ние, които сме призвани и от нашия избор зависи да дойдем и да присъстваме на Господнята трапеза, за да бъдем избрани, сме призвани от църквата да застанем с трепетна молитва и с благоговение, с страх Божий и благопочитание в този момент, за да принесем заедно светата безкръвна жертва и да участваме в Господнята трапеза. През цялото време свещенослужителите произнасят своите тайни молитви, които се съдържат в богослужебната книга Служебник, където присъства последованието на Святата Божествена литургия, утвърдено от църквата, определено от църковните отци, да се отслужва това велико таинство. Видяхме как свещеникът излиза пред вярващите и проси и техните молитви, за да може и той да получи от Бога това велико благословение и благоволение за извършването на най-голямата жертва, най-великата тайна, която ни е завещал Спасителя да извършваме като възпоменание, но и като продължение и участие в Тайната вечеря, като едно таинство, велико таинство на Божието царство, в което всички са призвани да участват именно посредством таинството Евхаристия. Сега виждаме извършването на Великия вход, когато от Светата трапеза, от проскомидийната ниша, там където са подготвени вече даровете, виното и хляба под формата на светия агнец и различните частици, разпределени върху дискуса, се пренасят на светия престол.
великия вход чуваме как свещеникът поменава отново цялата църква. Всички починали от вековете български царе да помене Господ в своето царство, сега и винаги во веки веков, блаженно починали освободител наш император Александра Николаевич и всички войни паднали по бойните полета. За освобождение на нашата вяра и отечество да помене Господ Бог в своето царство. Сега и винаги во веки веков. Блаженно починалите и присно паметни български екзарси Антим, Йосиф и Стефан. Блаженно починалите и присно паметни български патриарси Кирил и Максим. И всички от века починали архиереи, иереи, дякони, монаси, сродници наши и православни християни, да помене Господ Бог в своето царство, сега и винаги во веки веков. Титурите, строителите, дарителите, благоукрасителите на този свят храм, предстоятеля, свещенослужителите, настоятелите, братята, всички, които пеят и се трудят, да помене Господ Бог на своето царство сега и винаги во веки веков. Вас и всички благочестиви и православни християни, да помене Господ Бог в своето царство сега и винаги и во веки веков. Чухме тези молитви за поменаване на земната и небесната църква, която в таинството на църквата е едно цяло, една свята съборна и апостолска църква. И сега чуваме отново тези химнословия, песнопения, в които вярващите са призовани заедно да издигнат Христа в умовете, сърцата си и извършвайки, участвайки в свещенодействието на Светата Евхаристия. Сега вече ще чуем молитвите за освещаване и претворяване на светите дарове. Първо, чрез така наречената просителна ектения. За предложените дръгоценни дарове на Господа да се помолим. Светата църква вече заедно в молитва се моли за принесените дарове. Които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божий. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да се избавим ние от всяка скръб, гняв, беда и нужда, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй и запази ни, Боже, с Твоята благодат. През това време и свещеникът в стилтар чете молитвата за приношението на светите дарове. Да бъде съвършен свят, мирен и безгрешен от Господа да просим. Молай, Господи! Ангел на мира, верен наставник, пазител на душите и телата ни от Господа да просим. Молай, Господи! Прощение и освобождаване от нашите грехове и прегрешения от Господа да просим. О, дай, Господи! Доброто и полезното за душите ни и мир за света от Господа да просим. О, дай, Господи! Да завършим останалото време от нашия живот в мир и покаяние от Господа да просим. О, дай, Господи! Християнски свършек на живота ни, безболезнен, непосрамен, мирен,
и добър отговор пред страшното Христово съдилище да сносим. Подай, Господи! Като поменем с всички свети, Пресвятата, Пречиста, Преблагословена, Славна Владичица, наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един другиго и целия нас живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи! Тържете, родите и благословен, заедно с Пресветия, благия и животворящ Твой дух, сега и винаги, по веки веков. Един други го, да видим умислие да изповядаме. Отца и Сина и Святого Бога, Троица едино слово. Чуваме този призив за взаимно проявяване на любовта, по време на който се извършва така наречената целувка на любовта. Внимаваме всички заедно. Вярваме в един Бог, Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ, Иисус Христос, Сина Божий, единород, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Света и Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилат, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писание, и възлезе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящ, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, съборна и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Чухме символът на вярата, Никел, цариградския символ. Да стоим добре, да стоим със страх, да внимаваме, за да принесем в мир светото възношение. Вярващите християни, заедно събрани в храма, произнасят изповеданието на вярата, с което засвидетелстват своето изповядване лично, но и съборно, заедно с цялата църква, на основните истини на вярата. Благодата на Господа нашего Исуса Христа и любовта на Бога и Отца и общуването на Светия Дух да бъдат с всички вас. Сега започва евхаристийният канон, тайно извършителната сакраментална част от Светата литургия. Да издигнем сърцата си към Бога, призовава свещеникът, и вярващите чрез хора отговарят: имаме ги при Господа. Издигнали сме ги при Господа. Господи,
да благодарим на Господа. Святата Евхаристия е благодарение, благодарствена молитва, най-съвършената форма на молитва и богопочитание и богообщение, когато любовта към Бога изпълва сърцата и в благодарност за всички Божии благодеяния ние издигаме нашата молитва като благодарение, но и като благодарност за Христовото изкупително дело, което е извършено заради нас, човеците, и нашето спасение. И хората отговаря, достойно и праведно е да се покланяме на Отца и Сина и Светия Дух, на единосъщната и неразделна Троица. Пеят, възмицават победната песен и космос. Свят, свят, свят Господ, за Христос. Сега чуваме така наречения Санктус, песнопението, което ни напомня за ангелското славословие, което видял свети пророк Исаия, и същевременно чрез очите на вярата вярващите съзерцават тази божествена светлина, която изпълва небето и земята, и възхваляват, благодарят на Бога. Вземете, яжте, това е моето тяло, което за вас се преломява за опрощаване на грехове. Това са учредителните думи на Спасителя от Тайната вечеря, когато е учредена Светата Евхаристия. Пийте от нея всички, това е моята кръв на новия завет, която за вас и за мнозина се пролива за опрощаване на грехове. С тези учредителни слова започва и същинското претворяване и освещаване на хляба и виното в тяло и кръв Христови. Най-свещения момент. От твои тебе приносяще о всех и за вся. Твоите дарове, които от теб сме получили, на теб принасяме за всички и за всичко. И в момента свещеникът произнася така наречената епиклетична молитва, епиклезис, призоваване на Светия Дух за неговото действие при освещаване на хляба и виното. Не отвържи мене от лица Твоего е Духа Твоего, света го не отими от мене. Господи, жив пред света на Твоего Духа, в третия час апостолите Христос славим Твоего Бога. Трикратно свещеникът, вдигнати към Бога ръце, изпросва Видяхме същинския момент на претворяването, когато свещеникът благославя и призовава силата и действието на Светия Дух за освещаване и претворяване на хляба и виното в тяло и кръв Христови. От този момент вече църквата учи и вярващите приемат, че имаме претворени и осветени дарове, с които се причастяваме, първо свещениците, след това и вярващите. Особено за пресветата, пречиста, преблагословена, славна наша владичица Богородица и Приснодева Мария.
отново се произнасят благодарствените молитви към Бога и се споменават всички, цялата църква, небесна и земна, която участва и се участва в това велико таинство. Предстоятеля на Светата църква, на поместната българска автокефална православна патриаршия, негово светейшество, всички други архиереи, иереи, монаси и вярващи, защото в това таинство църквата присъства и пребъдва в своята пълнота и единство чрез приобщаването към тялото и кръвта Христови. Църквата реализира своето битие като тяло Христово, защото по думите на апостол Павел църквата е истинско, реално, мистично тяло Христово, на което сам Христос е небесен глава, а всички вярващи са членове на това тяло. Когато си подарил на Твоите свети църкви в мир, невредим, почитан, здрав, дългоденствен, за да преподава вярно Словото на Твоята истина. Сърце да славим и да възпяваме пречестното и велико Твое име на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, во веки веков. И да бъдат милостите на великия наш Бог и Спасител Иисус Христос с всички вас. Сега свещеникът със Светия кръст благославя вярващите с това благословение. Като поменахме всички свети, пак и пак с мир на Господа да се помолим. Вече молитвата е за осветените драгоценни дарове. Осветени драгоценни дарове на Господа да се помолим. За да ги приеме нашия човеколюбец Бог в светия над небесен и мислен свой жертвеник, като мирис на духовно благоухание, да ни изпрати божествената благодат и дара на Светия Дух на Господа да се помолим. За да приеме Бог принесената наша жертва в своя наднебесен жертвеник и да ни изпрати даровете на Светия Дух. Защити, спаси, помилуй и запази ни, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Целият ден да бъде съвършен, свят, мир и безгрешен от Господа да просим. Ангел на мира, верен наставник, пазител на душите и телата ни от Господа да просим. Прощение, освобождаване от нашите грехове и прегрешения от Господа да просим. Доброто и полезното за душите ни и мир за света от Господа да просим. Подай Господи. Да завършим останалото време от живота ни в мир и покаяние от Господа да просим.
болезнен, непосрамен, мирен и добър отговор пред страшното Христово съдилище от Господа да просим. Като изпросихме единството на вярата и общение със Светия Дух, нека сами себе си един другиго и целия на живот на Христа Бога да отдадем. И удостойни, Владико, с дързновение неусъдно да се осмеляваме, да призоваваме Теб, Небесния Бог Отец, и да казваме. Сега ще чуем молитвата Отче наш в изпълнение на църковния хор. Понякога вярващите християни заедно, както символ на вярата, я произнасят. Да светице имя Твое, да прииде в царствие Твое. Хлеб наш насущный дашь нам днес, и остави нам долги наши. Чухме молитвата Отче наш, предадена на вярващите християни от самия Господ, затова тя се нарича и Господня молитва, в която ние се молим ежедневно за най-важните блага. Но в Светата литургия тя има особено място. Щедростите и човеколюбието на единородния Твой Син, с когото си благословен, с пресвети и благия животворящ Твой Дух сега и винаги и во веки веков. Свещеникът произнася тихо своята молитва към нашия Господ Исус Христос, Той да погледне милостиво към всички, които... Светинята е за светите. Един свят, един в своята молитва свещеникът призовава Бог да ни сподоби със своята милост, за да може да се приобщим с светинята, с светите дарове и народът чрез хора отговаря един свят, един е Господ Исус Христос за слава на Бога Отца. Амин. В този момент в светия олтар се подготвят се даровете за светото причастие, като се допълва тази топла вода, видяхме в момента, към чашата, светата чаша, където се по
поставят и частиците от осветения Свети Агнец. И така чрез допълването на тази топла вода се изобразява присъствието вече на благодата на Светия Дух, на силата и действието на Светия Дух в осветените свети дарове. А чуваме как свещенослужителите произнасят своята причастна молитва с думите, които ни напомнят за Тайната вечеря. А в молитвата на църквата, с която се подготвяме да приемем светото причастие, се казва, че ние сме се подготвили да бъдем причастници на Господнята трапеза на Тайната вечеря и със своята вяра приемаме това таинство, но няма да бъдем като Юда, Юда Искариотски, който макар че беше поканен от Господа на Тайната вечеря, отпадна от нея, отпадна от причастието с светите тяло и кръв Христови, защото предаде своя Господ. И затова църквата ни напомня, както и в днешното евангелско четиво, че много хора са поканени от Господа да се приобщат към тази тайна вечеря, към Господнята трапеза, към това пиршество в Божието царство, но не всички откликват с свободния избор и затова не всички от тези, които са призовани, могат да бъдат и избрани да бъдат Христови ученици и последователи, а само тези, които доброволно и свободно избират със собствената си воля да откликнат на Божия призив, на Божията покана с синовно послушание, следвайки примера на нашия Господ Исус Христос, който ни е показал съвършено послушание на Божията воля. В този момент в Светия Олтар се причастяват свещенослужителите първо с светите дарове по установена традиция. Първо предстоятелстващия свещенослужител, след това по реда на старшинството и другите съслужещи заедно с него на Светата трапеза, на Светия престол. В митрополитската катедрала винаги се спазва един порядък, който е образцов, защото това е първата митрополитска катедрала в диоцеза на Българската патриаршия, където самия предстоятел, Софийски митрополит и българския патриарх. Така че виждаме цялото образцово отслужване на Светата литургия, спазването на литургичния ред, песнопенията, самите свещенослужители, чухме в Светия Олтар, също изпълняват църковните последования и песнопения по един образцов начин. Тук в Софийската митрополитска катедрала се извършва и подготовката на всички ново ръкоположени дякони и свещеници. През тази катедрала, през нейната литургична школа, образно казано, но също така и школа за богослужение и за пастирско служение, преминават всички млади свещеници от Софийската епархия, преди да получат с благословението на Негово Светейшество като Софийски митрополит своето назначение и енорийско служение. Затова можем да кажем, че тази катедрала с нейния литургичен порядък, богослужебен ред, спазване на канонични правила и
църковно песнопение е един от образците в нашата поместна православна църква. Виждаме и прекрасните стенописи, които в Софийската митрополитска катедрала Света София са изпълнени от един от големите български иконописци Николай Ростовцев, един от водещите български зоографи, да кажем, от по-ново време, макар че този израз по-технически го използваме за възрожденските наши зоографи, а през 20 век, средата на 20 век и втората половина на 20 век Николай Ростовцев като един от водещите иконописци, който преминава и през художествената академия, е носител на един особен стил. Ето виждаме тези типични негови художествени произведения, макар и малко повредени от времето и нуждаещи се от реставрация, която през последните години се извършва в столичната Софийска митрополитска катедрала. Но виждаме този особен стил, който съчетава елементи от руската иконография от по-ново време, тъй като Николай Ростовцев е един от руските емигранти, потомък на тези руски емигранти, които идват в България и представител на едновременно на руската иконописна школа, но успял да съчетае в пълнота и характерното и за българската наша родна стенопис, иконография, и виждаме този негов много интересен стил, който присъства в някои наши знакови катедрални храмове. Сега виждаме с отваряне на олтарната завеса след причестяване на свещенослужителите се призовават и вярващите да пристъпят със страх Божий, вяра и любов към светото причастие. Сега ще чуем и наставлението към причастяващите се християни. Господи, изповядвам, че ти наистина си Христос, Синът на живия Бог, който си дошъл в света да спасиш грешниците, от които пръв съм аз. Вярвам още, че това е самото Твое пречисто тяло и това е самата Твоя драгоценна кръв. И тъй моля ти се, помилай ме и ми прости всички прегрешения, волни и неволни, извършени с думи или дело, съзнателно или несъзнателно. И ме удостой неосъдително да се причастя с пречистите Твои тайни за прошка на греховете и за живот вечен. На Твоята тайна вечеря за причастник ме приеми днес, Сине Божий, защото няма да издам на враговете Ти тайната Ти, нито целувка ще Ти дам като Юда, но като разбойника Те изповядвам, спомни си за мене, Господи, когато дойдеш в царството Си. Ето чухме тази молитва, която църквата е постановила да се изпълнява както съборно в храма, така и в всеки вярваш сам в подготовката си с предпричастните молитви. Ето виждаме тук в стенописите на Николай Ростовцев този ред на българските светци и други сцени, типични за православната иконография, но изпълнени в един по-съвременен стил на съвременната българска иконографска школа. Църквата е определила, както чухме и свещеника, призова вярващите, първо децата, малките деца, да се причастяват. Ето виждаме светците, свети Иван Рилски, чудотворец, свети патриарх Евтимий, преподобни Теодосий Търновски, Софроний Врачански,
преподобни Паисий Хилендарски, така както нашата българска православна църква ги подрежда и почита в църковната памет, в църковната традиция, но също така и в специалния празник на неделята на всички български светци. По време на извършване на причастяването на вярващите, обикновено църковния хор изпълнява така наречените причастни песнопения, в които църквата ни разкрива учението за таинството на Святата Евхаристия и причастяването с тялото и кръвта Христови. Нещо, което увенчава вярата на всеки вярващ. Виждаме тук сцена от Рождество Христово, витлемските пастири, които са призовани от ангелите да отидат до Витлемската пещера и да се поклонят пред младенеца Христос. Много така едновременно по един традиционен и каноничен начин, но същевременно носещи и някои от елементите на съвременната християнска живопис са изпълнени тези стенописи в катедралата Света Неделя. Тук в тази катедрала, разбира се, служат и много опитни, добри свещенослужители, които са натоварени и с задачата да обучават своите по-младши събратия. През последните месеци, по време на епидемията, един от тези свещеници, отец Тоско Казакин, завърши своя земен път и през следващата седмица ще се изпълнят 40 дни от неговата блажена кончина. Той през последните десетилетия също изпълняваше своето свещеническо служение в катедралата Света Неделя, заедно с другите опитни образци, образцови, авторитетни свещеници, каквито са отец Антон Вълчанов, отец Кирил Попов, който видяхме в Светия Лотар, заедно с другите свещенослужители да изпълнява църковните песнопения и рождественски химни. Благослови наследието си. Сега, след причастяването на вярващите, Святата литургия продължава с вече заключителните молитвословия и песнопения, в които се изразява благодарността от удостояването с причастие. Свещеникът отново изнася Святата чаша и кръстообразно благославя вярващия народ, а хорът от името на вярващите изпълнява тези радостни песнопения, изразяващи благодарността и радостта от приобщаването към тялото и кръвта Христови. Като приехме благоговейно божествените свети,
свети, пречисти, безсмъртни, небесни, животворящи, страшни Христови, дай ни достойно да благодарим на Господа. Защити, спаси, помилуй и запази ни, Боже, с Твоята благодат. Прозихме целия ден да бъде съвършен, свят, мирен и безгрешен. Нека сами себе си един други го и целия наш живот на Христа Бога да отдадем. Защото Ти си нашето светело свещение и на Тебе въздаваме славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. С мир да излезем. На Господа да се помолим. Сега чуваме финалните молитви от отпуста. Да излезем с мир в името Господне. И финалното благословение от отец Николай Георгиев. Спаси народа си и благослови наследието си, запази членовете на Твоята църква, усведи тези, които обичат благолепието на Твоя дом, Ти ги прослави с Твоята божествена сила и не оставяй нас, които се уповаваме на Тебе. Дай мир на Твоя свят, на Твоите църкви, на свещениците, на нашия български народ, на царя ни, на воинството и на всички Твои люди. С това нашето пряко излъчване на неделната литургия завършва. Честит празник! Бъдете с програмата на БНТ и отново с предаването неделна литургия. Честит! Да бъде благословен на името Божие.